Здравейте и добре дошли в канала ми. Преди малко проведох анкета в Snapchat, като ви попитах кое ви се гледа повече. Так, аз обичам дрогерийни продукти или какво нося в дамската си чанта и може би около 80% от вас казаха, че им се гледа какво нося в дамската си чанта. Затова днес правим това видео, но не се притеснявайте, съвсем скоро ще направя и този так, защото много ми допаднаха въпросите, а и отдавна не съм правила видео за дрогерийни продукти. Не се ангажирам с срокове и дати, но със сигурност ще направя и това видео. От сутринта съм отворила прозореца, защото времето навън е разкошно. Толкова приятно време. Сега съм го затворила само защото влиза шум отвън и ще бъде досадно като се чува в видеото, но нямам търпение след малко да отворя пак. Знам, че официално има около месец до пролетта, но аз вече съм си сложила лалетата и съм в едно прекрасно пролетно настроение. Имам съвсем малки промени в това какво нося и как точно подреждам дамската си чанта и днес ще ви ги покажа. Освен това, като допълнение ще ви покажа какво нося със себе си, когато съм с малка дамска чанта, защото това се случва много често. Но стига съм барборила вече, ако ви е интересно да видите какво нося в дамската си чанта, продължавайте да гледате. Мисля, че е редно първо да ви покажа самата чанта. О, много е тежка, моите чанти винаги са тежки и всички се изумяват като ги вдигнат, но обичам да съм подготвена за всякакви ситуации. Чантата съвсем скоро ще стане на една година вече. Миналата година съм я купувала от Victoria's Secret в Копенхаген, вече имат магазини там. Все още нося и чантата от предишното си видео, тя също ми е много любима, но вече, както ви казах, съм на пролетна вълна, затова извадих тази чанта и сега вече съм си с нея. Това, което не ми харесва в нея е, че няма никакъв цип, единственото, което има е един магнит, който обаче не е много силен. Но се опитвам да внимавам, когато я нося. Има само едно разделение, ето този джоб с цип тук и стандартните вече за всяка дамска чанта, ето тези две джобчета. Като аз възнамерявам да започна точно с тях. Първото джобче държа, разбира се, телефона си. Той е постоянно в чантата ми. За момента все още нямам кълъв. Много съм си поръчала и ги очаквам с нетърпение. Два кълъфа съм си поръчала. В съседното джобче до него си държа ключовете за бърз достъп, разбира се. Много си харесвам ключодържателя, защото пише моето име. Пише на френски, затова не мога да ви го прочета, но доколкото си спомням, тук пишеше всички тайни на твоето име, а тук отдолу пише дневникът на Валери. Ключодържателя съм го купувала от Франция, разбира се, името ми е френско и затова почти никъде, освен във Франция, не мога да намеря ключодържатели или някакви други сувенири, предмети с моето име. Затова като го видях, веднага си го взех. Той е гумен, тук има листчета, на които пише най-различни факти за името ми. Най-вече ми харесва това, че е гумен и не се чува като се удря в ключовете. След това мисля да минем и през този джоб с ципа, просто за да ги махнем от пътя и да остане само големият джоб. Тук, разбира се, има всякакви неща. Мокри кърпи, сухи кърпи, always. Както и две четки. Едното е тази четка, с която може да се почистват влакна и петна от всякакви дрехи, а другото е класическата ролка, лепнеща, която обира влакна от пълта, панталони и така нататък. И приключваме с този страничен джоб. Време е за съществената и по-интересна част. Тук можете да откриете всичко. Доскоро вътре държах и шапка и ръкавици, но както ви казах, вече съм на пролетна вълна и такива неща не искам изобщо да виждам. Първото нещо, разбира се, е чадър. Задължително си нося чадър. Още малко да се затопля, ще започна да си нося и слънчеви очила, но сега за момента не нося слънчеви очила, а само чадър. Второто нещо, разбира се, е портмонето ми. Много си го харесвам и ми е много удобно това портмоне. Марката е Charles & Keith. На съжаление я нямат в Европа, защото е много хубава марка. Евтини са им нещата, но изглеждат много по-скъпи отколкото са. Тук имам разни карти, други документи, визитни картички и така нататък. След това има предмети, които са пуснати ей така из чантата. Разбира се, винаги си нося сух шампуан, задължително, най-вече защото ако тръгнем някъде за уикенда, няма нужда да мисля и за това, винаги си имам в дамската чанта. Нося си и едно малко тефтерче, в което ако ми се наложи, си записвам някакви неща. Въпреки че в повечето случаи записвам на телефона, имам някои неща, които си записвам и тук. Нося си и антибактериален гел, този е... Jingle All The Way, коледен е от Bath & Body Works, защото още не сме го изхабили. Но на мен не ми пречи това, че е коледен, аромата му е супер приятен и сладък. Затова и не ми пречи да си го ползвам.
След това нося си и едно картонче, което обикновено ароматизирам с някакъв парфюм, за да може то да ароматизира цялата ми чанта. Това е от Victoria's Secret. Последния път, когато влизах в техен магазин, ми дадоха да помириша някакъв техен нов парфюм. И аз си го запазих и реших, че е подходящо да си пръскам и да си ароматизирам чантата с него. Винаги гледам да си нося нещо за хапване в чантата, защото ако тичам някъде по задача или имам някаква работа, няма откъде да си взема нещо за хапване, а огладнея, предпочитам да си имам нещо в чантата, което мога да го нося известно време със себе си, без да се развали. В момента това е тази Bio Super корабийка с червена боровинка и бадеми. Това е най-любимата ми от техните, но всичките им са вкусни. Убедена съм, въпреки че не съм опитала всички вкусове. След това е време да преминем и към несесера, който нося. Той е последното нещо, пуснато в чантата ми. Окото изключим и мартенички. В момента си нося такива, за да не ме изненада някой някъде и аз да нямам в себе си мартеници. Разбира се, за най-близките си купувам задължително други по-хубави мартенички, но тези си ги нося със себе си, за да имам, ако срещна някой, съвсем случайно. И да преминем вече към несесера. Самия несесер е от MAC. В него имаше четки, като аз почти не ги ползвам. Те са малък вариант, някаква лимитирана серия бяха. Но несесера си го ползвам усилено. Супер удобен ми е, най-вече защото виждам всичко, което е вътре. И мога бързо да грабна. Първото нещо е крем за ръце. Задължително, какъвто и да е крем за ръце, трябва да имам в дамската си чанта, защото моите ръце изсъхват много бързо. Това е The Body Shop Frosted Berries. Показвала съм ви го в нови придобивки. Все още го ползвам. Нося си пила за ногти, като тази е много добър вариант, защото всъщност са 5 пили за пилене, за полиране, за блясък и всичките варианти на пилички, каквото ви трябва за ногтите. Много по-удобно е. Хем са 5 пили, хем са по-малки от една голяма, затова си нося него в дамската чанта. Това е този гланд за устни. Винаги нося някакъв телесен, който да може да ми послужи във всякаква ситуация. Този от Revlon 630 Seduction, любимият ми. Като нося и този, който отново е от Revlon. Матов балсам в номер 255. Като имам червило, трябва да имам и молив, нали така? Затова съм сложила този от She Cosmetics в номер 002. Нося си и едно огледало, което ужасно рядко ползвам, но все пак е тук. Това огледало е от Primark и на него пише Don't let today be a waste of makeup. От едната страна е нормално огледало, а от другата е приближаващо. Нося си цял куп фибички и ластици. Ето тези фибички, с които понякога захващам косата си, както сега съм направила. Много рядко се случва, но пък ако не харесвам косата си, предпочитам да имам с какво да я оправя. Затова си нося и 3 ластика за коса. Много често ги губя, а и искам да мога да си правя различни неща с косата. Е както и този гумен ластик, който най-често връзвам косата си с него. Тук в момента се случва нещо много интересно. Имам 3 пакетчета полупривършени на дъвки. С по една-две дъвки са вътре и не знам как се е случило това нещо, но е факт. Нося си една флашка, но мнение съм, че веднъж ще ми потрябва, но ще бъда много благодарна, че я имам в дамската си чанта. Затова и не я вадя, нито ми тежи, нито ми пречи. Задължително балсам за устни, този от EOS с аромат на грейпфрут. Не, с аромат на портокал. Задължително нося със себе си балсам за устни, защото моите устни изсъхват постоянно. Открих още един ластик за коса гумен, само че този е оранжев и го нося далеч по-рядко. И последното нещо в този несесер е химикалка, с която да пиша в тефтерчето, което ви показах преди малко. Тази химикалка ми е подарък от Силвия, предполагам я помните от Vlogmas. Супер сладка химикалка и ми върши чудесна работа. И всъщност това беше всичко, което нося в дамската си чанта. Минах през абсолютно всеки един малък детайл, ви го показах. А сега е време да ви покажа и какво нося със себе си, когато съм с малка дамска чанта. Избрах тази, защото ми е любимата. Мъничка е, а събира доста. Опитвам се да взимам всичко нужно със себе си, когато съм с малка дамска чанта и да бъде максимално подредена, за да мога да събера повече неща. Отново първото нещо е телефонът ми, както винаги. Второто нещо е портмонето ми, което този път изглежда така. Не е голямото портмоне, защото няма как да се събере в тази чанта. Тук съм сложила това, което има един джоб.
който може да се слагат монети, банкноти, тук може да се редят всякакви карти. Съвсем наскоро го закупих от Страдивариус, така че би трябвало още да ги има. След това отново в себе си гледам да имам поне един ластик за коса. Нося си или червило, или матовия балсам на Revlon, защото той хем играе ролята на балсам, хем имам някакъв цвят на устните си. Антибактериалния гел, не винаги имам място за него, но се опитвам да го взимам. Разбира се, любимите ми ключове, както и носни кърпички. Винаги си нося със себе си носни кърпички, защото почти винаги, когато изляза, ми трябва носна кърпичка за нещо. Това беше всичко, което нося в дамската си чанта. Надявам се, че сте се забавлявали. Видеото ви е било полезно и съм ви дала някои идеи какво или как да си носите в дамската чанта. Ако това видео ви е харесало, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за каналът ми, а ето тук да гледате моето предишно видео, ако все още не сте. Това е от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!